Здравейте! В студиото на Нова Добруджанска трибуна е госпожа Деница Сачева, народен представител от Добричка област, областен лидер на политическа партия ГЕРБ, председател на парламентарната комисия по труда, социалната и демографската политика и зампредседател на парламентарната група на ГЕРБ-СДС. Госпожо Сачева, много длъжности, все високи, което предполага, че имате възможността, правото и отговорността да участвате в вземане на сериозни решения. Решения, които касаят всички ни. И може би най-актуалният въпрос е: вървим ли към избори 2 в 1 или все пак дълго коментираната ротация ще се осъществи? Ако позволите преди това да напомня на нашите зрители, че все пак ГЕРБ-СДС спечелиха последните парламентарни избори, не направиха компромис и позволиха начало на правителството да застане представител на политическа партия Продължаваме промяната, както и повечето министри да бъдат от тази партия. Та в контекста на всичко това, което се случва, какво да очакваме? Здравейте първо от мен. Благодаря ви за поканата, за да участвам в вашето телевизионно студио. Трудно ми е да дам еднозначен отговор на това, което предстои, защото вие правилно обобщихте, че що се отнася до ГЕРБ-СДС, мисля, че през цялото време ние се опитвахме да постъпваме отговорно, да покажем, че за нас не е важна властта като самоцел, а трябва да направим работещо правителство, което да преведе страната през всички кризи, които са както в вътрешен план, така и във външно-политически план. И разбира се, да направим така, че да може да се запази и евроатлантически облик на държавата. Така е, направихме много компромиси. Всъщност единственият министър в този кабинет, който е излъчен от ГЕРБ-СДС, това е Мария Габриел. Но очевидно, че така да имаш цялата власт се оказва недостатъчно за нашите партньори от Продължаваме промяната, Демократична България. Те вече поставят още условия и то непосредствено преди ротацията. Ние още не сме изготвили нашият окончателен отговор към тях, как точно ще процедираме, но със сигурност това, което получаваме като обратна връзка, от една страна нашите симпатизанти и членове вече все по-трудно приемат каквито и да е било нови компромиси, свързани с Продължаваме промяната и с Демократична България. От една страна, от друга страна всички осъзнават много добре, че предстоящите европейски избори са изключително важни. Съчетаването им заедно с парламентарни избори носи и съответните рискове и разбира се, особено в един такъв контекст, в който имаме войната в Украйна, ситуацията в така международен план, включително по отношение на Израел-Палестина конфликта и разбира се по отношение на очакванията за това да се задълбочават и някои икономически последици от всички тези конфликти. Така че трудно решение трябва да вземем, но при всички положения това, което винаги сме апелирали, е да се говори за политики. Мисля, че на всички български граждани, в това число предполагам и на нашите съграждани от Добрич, има омръзнало да се говори само за позиции и за постове. Разговорите за политики много отдавна някак си не присъстват в политическия дневен ред и това е нещо, което категорично трябва да се промени. На този етап смятам, че е рано още да ви кажа какво ще се случи, но по-скоро ще работим за това до последно да направим така, че България да извърши ротацията и да има работещо правителство. Който чете между редовете, вероятно ще разберете това, което казвате. Все пак остават малко дни. Малко дни остават, да. Ако се спази срока, който сами поставихте за ротацията, т.е. има съвсем малко време. Ние този срок не сме го поставили ние. Това е срок, който отново колегите от Продължаваме промяната, те си решиха, че трябва да бъде 6 март, датата на която ще бъде подадена оставката на правителството. На 6 март конкретно нищо няма да се случи. Най-малкото, защото има голям конгрес на ЕНП на 6 и на 7 март в Букурещ, така че значителна част от нашата
парламентарна група ще бъде на този конгрес. Вероятно гласуването на тази оставка очевидно няма как да се случи точно на тези дати. Така че излишна сакралност поставяме на тази дата 6 марта. Макар и дребна, произведохме новина в нашия диалог. Значи Да. на 6 март, драги зрители, нищо съществено няма да се случи. Може да се подаде Освен оставка, участие но тя в няма да конгрес. бъде приета. Да. Ами да преминем към нещо по-конкретно, нещо, което касае Добруджа, добруджанци и не само, но нас не касае особено много. Преди дни Бойко Борисов каза във Варна, че ГЕРБ-СДС няма да подкрепят закон за монтиране на ветрогенератори по Черноморието. Тази тема е особено актуална, дори крайморските ни общини Шабла, Каварна и Балчик вече приеха декларации, с които категорично отхвърлят подобно развитие на нещата, т.е. монтиране на ветрогенератори. Какво всъщност се случва? Ще ги има ли тези морски перки, както хората ги наричат? Няма ли да ги има? Още повече, че доколкото всички сме информирани, в основата на този казус стои друг депутат от Добричка област, Ивайло Мирчев. Така е, господин Мирчев е основен вносител на този законопроект и бих се радвала, ако той вземе малко повече отношение именно по текстовете на законопроекта, защото, за съжаление, той дори не участваше в кръглата маса, която беше организирана от него за обсъждане на законопроекта. Беше изпратен негов колега от парламентарната група, лекарят, доктор Симидчиев, който не съм сигурна, че имаше голямо отношение именно към тази тема. Със сигурност тази тема за офшорния вятър се поставя не за първи път в българския парламент, още от 2022 година, но до този момент не е направено адекватно обществено обсъждане. Няма никаква работа с обществеността, там където се предлага да се случват такива инвестиции. Не се обяснява по никакъв начин какво налага това, защо, какво ще се случи. Цитира се един единствен доклад на Центъра за изследване на демокрацията, който, разбира се, може да бъде намерен на страницата на Центъра. И съвсем резонно ние взехме решение в рамките на парламентарната група, което беше обявено от нашия лидер господин Борисов, че ние ще оттеглим нашата подкрепа от този законопроект. Този законопроект е подписан от колегата Делян Добрев. Той вече също обяви, че ще оттегли подписа си от него. Така че на този етап смятам, че в този вид този закон няма да продължи на следващи четения в Народното събрание, но темата по отношение на диверсификацията, темата по отношение на възможностите за използване на зелена енергия, тя ще продължи със сигурност. Въпросът е, че наистина има нужда от разумен диалог, наистина има нужда от разговор с местните общности, с бизнеса, който всъщност е основният двигател на прогреса в съответните населени места. И по никакъв начин не може да става и дума за силово налагане на законови текстове. Между впрочем, самата аз съм против това отделни народни представители да предлагат цели законопроекти, тъй като смятам, че по този начин се прескача един много сериозен механизъм за изработване на законопроекти, свързан с това те да бъдат обсъждани на всички възможни нива, от най-ниските експертни нива в съответните министерства и ведомства до най-високите политически нива. Колективният труд на няколко души не може да замени това, което десетки институции биха направили. Така че сериозни, големи и мащабни законопроекти би следвало наистина да извървяват своя път. Не случайно в рамките и на Европейския парламент и на Европейската комисия няма механизъм как един, да кажем, член на Европейския парламент да представи самостоятелно цял голям регламент, с който да задължи на практика всички държави членки. Същото нещо е и тук. Колкото повече хора са включени в изработването на един законодателен акт, толкова по-балансиран може да бъде той и в крайна сметка обществено полезен. Ами значи един проблем по-малко в дневния ред на обществото, но някак така се получава в последните години, че ако се отдъхнем за нещо, което ни притеснява нас, добруджанци, изведнъж се появява нещо ново, което ни стряска може би повече. В този смисъл,
какво се говори, какво знаете, какво се случва по отношение на направеното в петък изявление, че евентуално в Добруджа ще бъдат складирани ядрени отпадъци. Това е, прекъсвам ви, това е нещо, което наистина взриви обществеността в Добруджа, защото житница на България, знаете, че питейната ни вода идва от сериозни дълбочини. Между другото, ГЕРБ беше партията, която се противопостави на проучването и експлоатацията на шистов газ, за което добруджанци ще благодарят до тогава, до когато помнят този казус. Та какво се случва сега, пък с евентуалното складиране на ядрени отпадъци? Аз първо искам да успокоя всички добруджанци, че няма такова решение и че ядрени отпадъци няма да бъдат складирани в Добруджа. Това, което всъщност се случва, аз разбира се запознах съвсем отскоро с тази тема, тъй като също прочетох в медиите тези наистина стряскащи заглавия. Колегата Джевджет Чакъров от Движението за права и свободи е задал писмен въпрос към министъра на енергетиката и отговора на министъра на енергетиката може да бъде видян на страницата на Народното събрание, така че всички могат да се запознаят в пълнота с него. То е? Най-общо казано, той е свързан с това, че България трябва да има стратегия по отношение на отработеното ядрено гориво, защото след влизането ни в Европейския съюз от 2007 година насам, включително до момента, на практика отработеното ядрено гориво вече не се изнася в Русия, както е било до сега. И изнасянето на отработеното ядрено гориво първо струва значителни ресурси и инвестиции, от друга страна има и редица други теми, които следва да бъдат решени с връщането обратно в България на продуктите, които се получават в следствие на преработката. Но при всички положения това, което е записано вътре в текста е, че в Дунавската равнина има подходящи, не бих казала зони, но да кажем подходящи възможности да се търсят да се правят проучвания за евентуално складиране на такова отработено ядрено гориво. Но това е изключително общо казано и изрично в отговора на министра на енергетиката се подчертава, че каквито и да било действия могат да бъдат предприемани само и единствено след местни референдуми. Така че мисля, че на този етап е излишно да плашим хората с още един страх в тази посока. Може би това е една тема, която трябва да се реши от експертите, които се занимават с темата ядрена енергетика, да се прецени дали България да участва като част от някакъв общоевропейски проект за съответно износ на отработеното ядрено гориво, но не и на територията на страната. Но това категорично е тема, която не е на дневен ред в момента и не е тема, по която ГЕРБ-СДС би направил какъвто и да било компромис, що се отнася до Добруджа. Хубаво звучи това, което си говорим. И понеже започнахме да си говорим сякаш за хубави неща, всички общини в Добричка област приеха бюджетите си. Някои от тях запознаха ли ви вече с приоритетите си? Търсите ви като депутат, който е доказал, че помага тогава, когато става дума за стойностни проекти, така, щото да им се случват по-бързо нещата? Аз бях активно включена в разговорите по отношение на бюджет 2024. Това, което успях да направя, да защитавам всички проекти, които бяха подадени от област Добрич, без значение от това дали съответният кмет е избран с подкрепата на ГЕРБ или не. И това, което успяхме да направим, действително е така сериозна заявка за финансиране на проекти на стойност 108 милиона лева. В момента, доколкото ми е известно, всички кметове, чието проекти са част от така нареченото приложение номер 5 на държавния бюджет, са подали своите проекти.
Конкретно, разбира се, сме обсъждали параметри с Тервел и с Шабла, доколкото кметовете там са с подкрепата на ГЕРБ, но вярвам, че всички останали кметове също ще могат да подпишат своите споразумения в рамките на следващите 2 седмици, така че да могат да стартират част от проектите. Приоритетно се финансират онези проекти, които са на практика в пълна готовност, т.е. имат и избран изпълнител и на практика биха могли да започнат веднага да се извършват съответните подготвителни и строителни дейности. Проекти извън общинските, да си поговорим за една отдавна лелеяна мечта, трилентовия път Варна-Добрич. Докъде са стигнали нещата там? Има средства, които са в бюджета на АПИ за тази година, но те ще бъдат по-скоро за теренно проучване. Знаете, че преди да се стартира конкретна процедура по ремонт, по извършване на цялата строителна дейност за това трасе, трябва да бъдат направени редица предпроектни проучвания, включително отчуждаване на терени. Всичко това отнема време, но поне за първоначалните дейности в момента в бюджета на АПИ вече има средства за това, така че може да се каже, че проектът стартира през тази година. Но това, което вероятно очакват да видят всички добруджанци, вероятно ще бъде на лице не по-рано от един, да кажем, поне 2-годишен период. Добруджанци ще са много щастливи, ако въобще наистина стартира този проект. Средствата за това са заделени вече в АПИ, там са и трябва да започнат съответните теренни проучвания. А дали ще кажете нещо толкова позитивно за една тема, с която вие лично много тясно се бяхте ангажирала и обединихте всички депутати от Добричка област, а именно връщането на медицинското образование в Добрич? Какво стана? Сякаш след много активното говорене, срещи, материали по медиите, сякаш се получи някакво затишие по темата. Темата за медицинския колеж смятам, че е обща тема на всички народни представители и включително и местни политици. Затова аз наистина бих призовала да няма така спекулации и опит някой да си приписва различни индивидуални заслуги, защото наистина това е общо дело и всеки може да помогне с възможностите и контактите, които има. Това, което в момента се очаква е наистина по отношение на общината и на съответно Общинския съвет да вземат решение за сграда. В момента, в който има посочена сграда и тя е в добро състояние, така че би могла да бъде съответно да приюти този медицински колеж, изключително бързо може да се процедира напред с това да се даде акредитация и смятам, че при една много добра организация още този септември би могло да има студенти, които да учат вече в този медицински колеж. Така че отново сме на терена на местната политика. В момента, в който получа сигнал за това, че вече има такава сграда, вярвам, че както аз, така и останалите ми колеги ще се ангажират, включително, разбира се, и областната управа, защото всички заедно искаме да се случи това. Ще се ангажираме с това бързо да се получи акредитацията и да може да започне и съответната кандидат-студентска кампания. В тази връзка имате ли нормална комуникация с общински ръководства, с областна администрация? Вие като депутат и като човек, който наистина е тясно свързан с Добрич, така или иначе, и доколкото ви познавам от години, наистина искате да се случват хубави неща тук. Помагате ли си, пречите ли си въобще? Аз не знам какво се влага в понятието нормална комуникация, но по принцип се стремя да имам нормална комуникация с всички, дори и с най-големите си опоненти, защото твърдо вярвам, че различната гледна точка само допринася за качеството на крайното решение. Смятам, че на този етап няма някаква съществена причина да се оплаквам публично. Ами, аз много ви благодаря, че отделихте от наистина ценното си време на наша територия, точно в този сюблимен момент за политиката в България. Благодаря ви, че сте гост в нашото студио и понеже сте за първи път тук, ще ви помоля в нашата книга да напишете
Какво пожелавате на добруджанци и въобще как виждате Добруджа в близко и по-далечно бъдеще? Доста трудна задача ми давате да направя нещо така спонтанно. Но Спонтанното ще бъде не от сърце. да. Като всички хора, които непрекъснато са с телефон в ръка и са свикнали да си записват всичко там, аз също съм си развалила доста почерка през последните години, но Честно казано е четлив. няма да го показвате. Което си е ефир. цяло чудо, няма да го показваме, но ще помоля да прочетете Да. онова, което си написахте. Пожелавам на всички добруджанци здраве, повече възможности за развитие и нека всички работим заедно за по-доброто ни бъдеще. По-доброто ни бъдеще никога не е дело или отговорност само на един човек. С уважение, Деница Сачева. Много ви благодаря и използвам, че сте тук, за да изтръгна от вас обещанието винаги, когато има актуални проблеми, които хората, чието отговори хората биха желали да чуят, вие да ни идвате на гости и да ги споделяме ето така открито пред всички. Винаги, когато получавам покани от медиите в Добрич, се отзовавам с удоволствие. Благодаря. Успех във всичко това добро, което сте предприели. Благодаря.